Здравейте! Добре дошли в моя канал. Днес разопаковам новия си 50-инчов 4K телевизор LG QNED 80. Един впечатляващ телевизор, който е пълен с модерни функции. Ако обичате технологиите и искате да виждате повече разопакования и ревюта, се абонирайте за канала и не забравяйте да харесате видеото, ако го намерите за полезно. Бих казал, че 50 инча е най-големият телевизор, който един мъж може да носи безопасно сам. Ако сте жена, препоръчвам да си намерите помощник. Първото нещо, което намираме, когато отворим кутията, е захранващият кабел. Нищо особено. Следващи са крачетата. Доста здрави, предимно метални, с кукичка и се закрепват с два винта всяко. Самият телевизор е плътно опакован в стиропор. Плика с ръководствата и магическото дистанционно беше на дъното на кутията. Батериите за дистанционното също са включени, което е доста приятно. Не всички производители го правят. Когато започнах настройката на телевизора, осъзнах, че не е много по-добър от обикновените LED телевизори, когато става въпрос за отблясъци и отражения. QNED 80 е бюджетната линия на LG, така че не трябва да очакваме чудеса. И все пак е значително по-добър от LED телевизор. В тази част на видеото настройвам телевизора. Отнема известно време. Чувствайте се свободни да превъртите напред, ако това не ви интересува.
Не съм сигурен дали камерата го показва добре, но след като телевизорът е настроен и пуснем добро видео, качеството е невероятно. Доста съм доволен от покупката и смятам, че този модел е наистина добър за цената си. Не е толкова добър колкото OLED, но за тази цена струва около 1000 лева. Едва ли ще намерите нещо по-добро. Ако искате да си купите такъв, оставил съм линк към eMac в описанието подолу. Благодаря, че гледахте видеото ми до края. Ако ви е било полезно, го харесайте и се абонирайте за канала за още технологични ревюта и разопакования. Ако имате някакви въпроси, ги споделете в коментарите и ще се постарая да отговоря.